Здравейте, скъпи настоящи и бъдещи родители! Ето, че отново е време за лекцията на сайта Дечко.бг. Аз съм доктор Панчева и имам удоволствието отново да бъда пред вас. Педиатър съм и заедно с това съм преминала обучение в подкрепа на кърменето към Национална асоциация подкрепа за кърмене. Темата на днешната презентация е изключителното кърмене. И така, на какво ще спра вниманието ви днес? На първо място ще обърна внимание на това, че единствено и само майчната кърма е най-добрата храна и течност, от които бебето се нуждае през първите 4 до 6 месеца от живота си. След това ще поговорим за това, че е добре веднага след раждането на новороденото ви бебе, вие да имате контакт с него, да го прегърнете, да има контакт кожа до кожа, да му предложите час по-скоро града, по възможност още първия час след раждането, ако детето е в стабилно състояние. След това ще поговорим за това, че почти всяка от вас, бъдеща или настояща майка, може да кърми успешно, като има някои условия, които трябва да бъдат изпълнени, за да се случи това. След това ще поговорим за това как кърменето допринася за защитата на бебетата и малките деца срещу опасни инфекции, за това каква е разликата в развитието и надаването на тегло и ръст между децата, които са на кърма изключително кърмени и децата, които са хранени с адаптирани млека. Ще обърнем внимание на някои противопоказания за кърмене и накрая ще завършим с това, че вие бихте могли да продължите да кърмите вашето дете, дори в случаите, в които се връщате отново на работа. И така, нека започнем. Какво представлява изключителното кърмене? Изключителното кърмене представлява предлагане на бебето единствено и само на кърма, без предлагане на други течности. Било то вода, течности, против колики, сокове и други субстанции. Възможно ли е това? Да, възможно е. В случаите, когато няма медицински противопоказания за изключително кърмене. Кои са медицинските противопоказания? Те са твърде малко. На първо място, медицинско противопоказание, ако детето има повръщане и обилна диария, в такъв случай е добре да се добави и вода, и рехидриращи разтвори, уводняващи разтвори към храненето на бебето. Друго обстоятелство е високата температура околна на отглеждане на бебето. В тези случаи може да се наложи добавяне на вода към храненето на бебето. И така, майчната кърма единствено и само е най-добрата храна и течност, от които новороденото се нуждае през първите около 6 месеца от живота си. През този период детето обикновено не се нуждае от друга храна или течност, дори вода. Има обаче традиционни практики в нашата страна, при която се предлагат някакви минимални количества вода след накърмването на детето и това не е толкова погрешно. Кърмата е най-добрата храна, която едно малко дете може да получи. Тя насърчава оптималния растеж и развитие и предпазва от заболявания. Тя от своя страна осигурява на бебето много добър баланс на хранителни вещества, за разлика от храните за кърмачета, адаптираното мляко или млякото от животни. През първите около 6 месеца бебето не се нуждае от вода или други течности или храни, като чай, сок, подсладена вода, домашно приготвена течност против колики, оризова вода, други видове мляко, адаптирани млека или каша, ако няма медицински показания за това. Дори при горещи сув климат, първата стъпка, която може да се направи, за да се осигури на детето достатъчно течности, е да се интензифицира кърменето, да се дава по-често на бебето да сучи. Ние като консултанти по кърмене имаме предвид и следния практически аспект на предлагането на вода. Ако родителите предлагат на бебето вода и то случи много жадно, най-вероятно причината за тази жажда е това, че бебето не получава достатъчно кърма. Така че използваме този критерий, че детето случи много жадно вода, за това да препоръчаме на майката да интензифицира кърменето, да предлага по-често кърма на своето бебе. Кърмата се усвоява лесно от бебето, то има трудности при усвояването на мляко на животни, а адаптираните млека се усвояват по-бавно, отколкото кърмата. Бебето се храни по-пълноценно с майчина кърма в сравнение с останалите храни.
кърмата, заедно с това, предпазва от заболявания, тъй като съдържа антитела и други имунни фактори, цитокини, левкоцити, олигосахариди, ензими, хормони, които предават имунитета на майката и устойчивост на болести на детето. Нито едно от другите видове млека не съдържат тези имунни вещества. Когато на кърмаче под 4 до 6 месечна възраст се дават течности или храни в големи количества, различни от майчината кърма, се увеличава риска от диария или други болести. Възможно е водата или други течности да бъдат заразени, което може също да причини диария. Бебе, което през първите 6 месеца поема вода или други течности в по-големи количества, най-вероятно ще случи по-малко и по-неефективно. Това забавя и отделянето на кърмата и стабилизирането на лактацията. Ако при до и редовно измерване на теглото се установи, че кърменото бебе не расте добре, може би причините са следните. На първо място, може би вие се нуждаете от съвети, за да се помогне на бебето да поема по-добре с уста гърдата, за да може да случи правилно и трансфера, притока на мляко от гърдата към устичката на бебето да бъде по-ефективен. На второ място, възможно е бебето да има нужда да бъде кърмено по-често. То трябва да се кърми на поискване денонощно, поне 8 пъти за период от 24 часа през първите 6 до 8 седмици след раждането. Особено важно е тази частота на кърменето в този период на новороденото. Бебето трябва да може да суче, докато само пусне гърдата и изглежда доволно и така сякаш му се спи. Това показва, че е изсмукал от гърдата необходимото му количество кърма. След това трябва да му се предложи другата гърда, която то може да иска или може да не иска. Бебето трябва да се държи на гърдата, докато престане да суче. Третата причина за недобро надаване на тегло е ако бебето е родено с по-ниско от нормално тегло при раждане. То може да има неефективно сукане. Също така е възможно бебета с по-изразена жълтеница, близначета, деца с хипотония, т.е. по-отпуснати бебета, също да не сучат ефективно. Може те да се нуждаят от по-чести почивки по време на кърмене. Висенето на гърда, без да има ефективно сукане, не води до приток на повече кърма, не стимулира гърдата и не благоприятства бебето да получи достатъчно храна. Точно поради тази причина, ако бебето суче не добре и не ефективно, е добре да му се дават почивки по-начесто и да му се предлага гърда по-начесто. Възможно е при подобни обстоятелства също гърдата да се масажира по време на кърмене, да се прави компресия и бебето да се стимулира да суче по-активно. В сайта DECHKO.BG можете да видите специални клипове за това, кои са ефективните пози при сукане на бебе, което е по-отпуснато. Друга причина за недобро надаване на тегло е това, че бебето може да е болно и трябва да бъде прегледано от квалифициран здравен работник. Заедно с това е възможно бебето да приема голямо количество вода и други течности, което може да намали сукането. Майката може да се нуждае от указания как да намали и да премахне другите течности и да увеличи и да дава само кърма. Това достойно може да направи здравен работник с допълнително обучение в областта на подкрепа за накърмене или консултант по кърмене към Национална асоциация подкрепа за кърмене, например. Храненето на бебето само и единствено с кърма и на поискване през първите 6 месеца може да забави възстановяването на менструацията ви и това може да спомогне за отлагане на следваща бременност. Въпреки това съществува известна вероятност, която е по-малка от 2% и вие да забременеете преди възстановяване на цикъла ви. Вероятността се увеличава след захранването на детето. Втория важен момент, на който исках да обърна вниманието ви е, че веднага след раждането на бебето е добре вие да имате бърз контакт с него, да го пригърнете, да имате контакт кожа до кожа, не дреха в дреха, а кожа до кожа. И да започне бебето да суче в рамките на един час след раждането при най-благоприятни възможни обстоятелства, ако то е родено в стабилно състояние. Физическият контакт и кърменето скоро след раждането стимулират отделянето на майчина кърма. Кърменето допринася също така за контрахирането на матката ви, което намалява риска от тежко кървене или инфекция и спомага за изхвърлянето на плацентата. Коластрата, тази първа кърма, представлява една гъста жълтеникава течност, която отделяте през първите няколко дни след раждането. Тя е идеална храна за новородените бебета.
Тя е много хранителна и богата на антитела, които допринасят за защитата на бебето срещу инфекции. Някои майки биват съветвани да не дават коластрата на бебетата си. Този съвет не е правилен. Коластрата е много полезна за новородените. Заедно с това не е благоприятно вие да пазите коластрата в гърдите си, ако бебето е отделено от вас. Най-добрият вариант за стимулация на лактацията и за отделянето на коластра е, дори в случаите, когато сте отделено от бебето, на всеки 3 часа вие да изцеждате гърдите и да се постараете да предлагате тази коластра на бебето си час по-скоро след неговото раждане. Новороденото не се нуждае от друга храна или течност, в случаите, в които вие можете да синтезирате и да предлагате кърма при всеки сигнал за глад от страна на бебето. А какъв е сигналът за глад от страна на бебето? Обикновено бебетата стават неспокойни, облизват устничките си, имат слюнки на устата, всяко докосване до чершав или до дрешка води до сукателни движения от него. Ако новороденото ви има проблеми да случи през първите няколко дни, то следва да бъде държано още по-близо до вас, да му се предлага често гърда, да му се помага да поеме с уста гърдата или да се изцежда кърма директно в устата му или да се храни с изцедена кърма от чиста чаша, ако не е възможно, с биберон. Трябва да ви се помогне да подобрите положението на бебето и сукането и следва също така да ви се покаже как се изцежда кърмата, ако е необходимо. Всичко това може да направи квалифициран здравен работник или консултант по кърмене, а за ваше улеснение в сайта Dečko.bg сме направили допълнителни клипчета, в които можете да видите как можете да храните бебето с чашка, какви са позичките за сукане, какви са критериите за добро засукване. Майчната кърма е най-добрата храна за недоносените бебета заедно с това. Въпреки това, не всички от тези кърмачета са в състояние да сучат през първите дни след раждането. За тях има и други възможности. Според предпочитанията, тези възможности са на първо място с изцедена кърма от вас самата. Или с изцедена кърма от друга майка, само ако тази жена е изследвана със съответни препоръчителни изследвания и ако млякото е правилно съхранявано и обработено. Добре е недоносените бебета да получават кърма. За тях предимството на кърмата е още по-голямо, отколкото предимствата на кърмата за доносените бебета. Затова защото в кърмата ви се съдържат специални съставки, които помагат за по-бързото и оптимално съзряване на мозъка и ретината. Да знаете, че тези два органа са особено чувствителни при децата, които са родени преди термина. Но посредством след раждането е най-добре вие и бебето да останете заедно в едно помещение. Ако сте родили в болница или клиника, имате възможност да бъдете 24 часа с бебето си, това е възможно най-благоприятното обстоятелство. В много болници в страната ни това е възможно и се надявам и вие да имате тази възможност и да пожелаете това да се случи. Следва да имате предвид, че ако кърмите бебето на поискване и сте в контакт с него 24 часа, то може да получи толкова много кърма, колкото има нужда и да бъде изключително кърмено. Третото основно послание, на което исках да обърна вниманието ви, е това, че почти всяка бъдеща и настояща майка може да кърми успешно бебето си. Кърменето на бебето често стимулира отделянето на повече кърма. Бебето трябва да се кърми поне 8 пъти на ден, 8 до 10 пъти на ден и на поискване. Гърдите ви отделят толкова кърма, колкото бебето желае. Това е принципът на търсенето и предлагането. Колкото повече суче бебето, толкова повече кърма се отделя. Не дейте да пазите в гърдите си количество кърма, за да може то да се събере повече за след време. Това води до намаляване на общото количество кърма и опорочава кърменето. Почти всяка майка може успешно да кърми и да отделя достатъчно мляко при следните обстоятелства. Ако на първо място храните детето, като това хранене е с кърма и е изключително с кърма. Ако бебето е поставено в правилно положение на гърдата и я поема добре с устата си. Ако бебето се храни толкова често, колкото пожелае, включително през нощта и се държи на гърдата, докато престане да случи,
Бебето трябва да приключи да се храни от едната гърда, преди да му се предложи другата гърда. Ако бебето се държи правилно, то може по-лесно да поеме гърдата с уста и да сучи. Признаците, че бебето е в правилно положение за кърмене са: на първо място главата и тялото на бебето са в една линия. Бебето е близо до тялото на тялото ви. Цялото тяло на бебето е обърнато към вас и то е долепено, така че е коремче срещу корем до вас. Бебето е отпуснато и щастливо случи. Ако обаче бебето ви не се държи в правилно положение за кърмене, могат да възникнат следните проблеми: наранени и напукани зърна на гърдите, бебето не получава достатъчно кърма, то отказва да сучи или е много неспокойно на гърда. Признаци, че бебето поема правилно гърдата с уста, че по-голяма част от ареолата се вижда над устата на бебето, отколкото под нея. Устата на бебето е широко отворена, долната устна на бебето е обърната навън, бърдичката на бебето се опира в гърдата ви. Признаци, че бебето случи добре, са това, че то засмуква дълбоко и дълго след първите няколко празни хода. Когато случи, буските му са закръглени, пуска гърдата, когато престане да случи. Първите 2-3 дни бебето има 2-3 памперса с урина и поне 3 изхождания с големина на еднолевова монета. След 6-тия ден бебетата, които получават достатъчно кърма и са изключително кърмени успешно, имат поне 6 памперса с урина и поне 3 изхождания с големина на еднолевова монета. След първия месец е възможно броя на изхожданията да стане по 1 за 24 часа. От самото си раждане бебето би трябвало да се кърми толкова често, колкото поиска. Благодарение на това често кърмене, то ще изравни теглото си от раждането до около 10-тия ден и ще нададе поне 500 грама първия месец. Бебето следва да се кърми на поискване поне 8 до 10 пъти за период от 24 часа през първия месец, месец и половина, както през деня, така и през нощта. Ако новороденото спи повече от 3 часа след кърмене, то трябва да бъде нежно събудено и да му се даде гърдата. Причината е, че новородените бебета не могат да изсучат повече кърма от тази, която им доставя енергия за 3 часа. Тоест, те не могат да се запасят с енергия и храна за повече по-дълъг интервал от време, през който те да спят. Тоест, съвета, че сънят храни бебето, в периода на новороденото не е особено благоприятен. Бебето трябва да се буди на третия час след поредното кърмене, а не да се оставя да спи. По този начин се осигурява достатъчно храна и достатъчно кърма за него. Плачът не винаги означава, че бебето се нуждае от друга храна или течност, а по-скоро, че иска да бъде носено на ръце или люляно, че трябва да му се сменят пелените или че му е твърде топло или твърде студено. Някои бебета изпитват необходимост да сучат, за да се успокоят. Колкото повече бебетата сучат, толкова повече кърма се отделя, което допринася за задоволяване на нуждите от храна на бебето. Ако то плаче много и не се успокоява, след като е нахранено и люляно, бихте могли да получите и допълнителни съвети, свързани с кърменето, или бебето може да не е добре. В такъв случай то трябва да бъде прегледано от квалифициран здравен работник. Използването на биберон за лагалка или на шише с биберон може да се отрази отрицателно върху затвърждаването на кърменето през първите месеци от живота му, тъй като смученето от шише с биберон е различно от сукането. Бебето може да свикне с биберона на шише или с биберон за лагалка и да откаже да сучи. В резултат на това може да се намали времето за кърмене, което води до намаляване на отделянето на кърма. Бибероните за лагалки и бибероните за шишета могат да се замърсят и от тук да се увеличи риска от заболяване за бебето. Въпреки това, дори детето да се опитва да се отбие, след като сте му предлагали шише с биберон или биберон за лагалка, имайте предвид, че има определени техники, които могат да се предложат, да се приложат, така че бебето отново да бъде върнато на гърда. Затова може да ви помогне квалифициран здравен работник или консултант по кърмене. Майки, които се опасяват, че нямат достатъчно кърма, често дават на бебетата си друга храна или течност през първите няколко месеца. Вследствие на това, бебето може да случи по-рядко и поради това се отделя по-малко кърма.
Вие ще отделяте повече карма, ако предлагате предимно карма по-начесто на бебето си, преди всичко пред останалите течности и вода. Трябва да се успокоявате, ако да намирате начин да се успокоите, като имате предвид, че кармата, когато се предлага интензивно и начесто, ще задоволи нуждите от енергия и хранителни вещества на бебе под около 6 месеца. Всички майки, особено тези, на които им липсва увереност, е хубаво да се свържат и с консултант по кърмене, за да получат уверение, че това, което правят, е достатъчно добро, или да получат съвет за това как да оптимизират процеса на кърмене. Следващия въпрос, на който искам да спра вниманието ви, е, че кърменето допринася за защита на бебетата и малките деца от опасни болести. Освен това, то създава специална връзка между вас и детето ви. Кърмата е първата имунизация за бебето. Тя помага за предпазването му от диария, от ушни инфекции, от бронхити, както и от много други здравни проблеми, за които има все повече трупащи се доказателства. Заедно с това, кърменето помага и на вас. Възстановявате се по-бързо след раждането, във времето ще страдате по-малко от захарен диабет тип 2, от карцином на гръдната жлеза и от карцином на яйчниците. Защитата е най-голяма за бебето, когато през първите около 6 месеца детето се храни сам и единствено с кърма и кърменето продължава заедно с поемането на други храни до поне около втората година, а е възможно и малко след това. Никакви други млека, храни или добавки не могат да предоставят защита, която се осигурява от кърмата. При кърменето между вас и бебето се създава тясна и любяща връзка и процес, който се нарича свързаност. Разбира се, тази физическа близост е възможно да бъде създадена и ако вие не кърмите, защото в края на краищата любовта не се съдържа в гърдите, а тя е в контакта между вас и бебето. Така че дори ако не можете да кърмите, не се безпокойте, достатъчно е да обичате и да прегръщате бебето си, за да му дарите обичта си. Хубаво е вашия партньор или съпруг и други членове на семейството също да имат информация преди раждането на детето ви за това, какво се случва с кърменето, какви са правилните начини за кърмене на бебето, за да могат да ви помогнат в случаите, когато след раждането се чувствате потисната, неуравновесена, неуспешна. А това са едни нормални състояния, които всяка една родилка е възможно да преживее. Следващият момент, на който искам да обърна вниманието ви, е за това по какъв начин се различава растежа през първата година от раждането на децата на тези, които са хранени с кърма и тези, които са хранени с заместители на майчина кърма, адаптирани млека. Още през 90-те години на миналия век учени на Световната здравна организация са направили наблюдения, че бебетата, които са изключително кърмени, имат по-мощно надаване на тегло през първите 3 месеца, след което теглото им намалява като надаване в сравнение с децата, които са хранени с адаптирани млека. В резултат на това, на около една годишна възраст, децата, които са били изключително кърмени, имат малко по-ниско тегло, отколкото децата хранени с адаптирани млека. Смята се, че обаче този растеж е по-оптимален. Поради тази причина, Световната здравна организация е направила множество измервания, проучвания, наблюдения в няколко световни центъра и през 2006 година е създала нови стандарти, нови растежни криви, които са във връзка с това, че за стандарт се приемат децата, които са изключително кърмени през първите 6 месеца от живота. Тези стандартни криви, растежни криви, са за деца от раждането до 5 годишна възраст. Счита се, че добрият стандарт за надаване на тегло и ръст е според това как са надавани на тегло и ръст децата, които са изключително кърмени около 4 до 6 месеца. Следващия въпрос, на който ще спра вниманието ви, е за това какви са противопоказанията за кърмене. Противопоказанията за кърмене са сравнително малко. На първо място това са различни метаболитни заболявания, в това число първичен лактазен дефицит, галактоземия, фенилкетонурия. Заедно с това различни инфекции също са противопоказания, като например спин,
цитомегаловирусна инфекция при недоносени бебета и HLV 1, вирус 1, тип 1 и тип 2. От друга страна има някои състояния, които се счита, че вече не са противопоказания за кърмене. На първо място това е хепатит Б и на второ място хепатит С. Разбира се, противопоказания също така е и прием от вас самата на радиоактивни вещества и контакт с радиоактивни вещества, както и някои медикаменти. Всички медикаменти се излъчват в кърмата в някакви минимални количества, но има определени медикаменти, които са съвместими с кърменето и е добре вие да получите информация за това, кои от тези медикаменти, които приемате, са съвместими с вашето кърмене. Последният въпрос, на който искам да обърна вниманието ви, е, че дори тогава, когато сте извън дома си или се върнете на работа, вие бихте могли да продължите да кърмите вашето бебе. Добре е да продължите да кърмите бебето си толкова често, колкото е възможно, когато сте при него, а да изтежате кърмата си през останалото време с цел друг обгрижващ детето ви да дава кърмата при едни хигиенични и безопасни условия. Ако вие не можете да бъдете с бебето си, докато сте на работа, трябва да го кърмите често, когато сте заедно. По този начин ще продължите да отделяте кърма. Ако не можете да кърмите на работното си място, можете да изцеждате кърма 2 или 3 пъти дневно по време на работния ден и да съхранявате в чист и закрит съд, в хладилник или на стайна температура. Но на стайна температура може да се съхранява не повече от 2-3 часа, докато в хладилника може да се съхранява 2-3 дена. Обичайно в случая, когато ходите на работа, това е един около 8 часов интервал. Тази изцедена кърма може да се дава на вашето бебе от човека, който го обгрижва, докато вас ви няма. Имайте предвид, че в трудовия кодекс в нашата страна са заложени някои моменти, които благоприятстват подкрепата на майки, които кърмят. Тоест там са заложени определени часове, които майката може да отсъства от работа, така че да може да кърми допълнително бебето си. Това бяха основните моменти, на които исках да обърна вниманието ви по време на днешната презентация. А сега ще обърна внимание на някои от вашите въпроси. И така, в момента имам въпрос от Виржиния Ангелова от Бургас. Виржиния споделя, че кърми бебето си успешно и че то надава на тегло около килограм за първите 2 месеца. Тя кърми бебето си изключително. Но от няколко дена ѝ е направило впечатление, че бебето е започнало да връща повече. Разликата, която е направила в кърменето, е, че допреди 2 седмици е предлагала само една гърда при сукане, докато в момента предлага и двете гърди. Пита какво може да направи, за да може да помогне на бебето си. Скъпа Виржиния, благодаря за този въпрос. Разбирам, че всъщност вашето бебе най-вероятно има рефлуксни оплаквания, има връщане на стомашно съдържимо, при което се реализират повръщания. Възможно е в случаите, когато предлагате на бебето и двете гърди при кърмене в желанието си да оптимизирате, да подкрепите кърменето, то да получава малко по-голяма дозичка от тази, която толерира неговото стомахче. Точно във вашето обстоятелство, при вашето бебе, бих предложила да продължите да кърмите детето си само от една гърда, като по време на кърменето, към края на кърменето, можете леко да масажирате гърдата, да упражнявате компресия или да предлагате същата гърда на бебето си, но в различна позиция. По този начин ще му дадете възможност детето да изучи максимално добре тази първа гърда и да не стигне до втората гърда. Не се безпокойте, че е възможно то да бъде гладно след по-малко от 3 часов интервал, ако не е получило достатъчно кърма. При бебетата, при които има изразен рефлукс, предлагането на една гърда е по-благоприятен вариант, при положение, че то е съчетано с по-ранно слагане при следващото кърмене на другата гърда. Втория въпрос е на Виктория Игнатова от Велинград.
Виктория Игнатова пита за това дали детето, което е на 5 месеца, може да бъде захранено. Тя го е кърмила до този момент изключително, но е забелязала, че бебето започва да сучи интензивно през нощните часове и да е по-неспокойно, да скъсява интервалите между суканете. Скъпа Виктория, благодаря за този въпрос. Наистина, оптималният период за предлагането на храна, която е различна от кърма и адаптирано мляко, е периода между 4 и 6 месеца, като обичайно в практиката се налага един период на предлагане на захранваща храна при бебе, което е навършило около 5 месеца. Тогава има и симптоми на готовност от страна на бебето. Бебето успява да седи малко по-стабилно или с помощ, да проявява интерес към храната, когато се предложи лъжичка, да не я избутва с езичето си, а лесно съдържимото от лъжицата да се излива в устичката на бебето. И нерядко в този период бебетата започват да показват, че имат нужда от малко повече енергия, отколкото до момента, както се е случило и при вас. Малко по-чести кърмения, събуждане нощно време, въпреки че това не са класически симптоми на готовност, все пак те говорят в полза на това, че бебето има нужда от допълнително калории, от допълнително храна. Така че, разбира се, бихте могли да започнете захранване на вашето бебе. На сайта dečko.bg можете да прочетете някои съвети за това, кои са благоприятни храни, по какъв начин става захранването, така че да има възможно най-малко, най-добре приемане на храната от вашето кърманче. И така, това бяха най-важните неща, на които исках да спра вашето внимание днес. Надявам се, че информацията, която сме ви предоставили, ще ви бъде полезна. Пожелавам ви всичко най-хубаво и щастливо кърмене. Довиждане, до нови срещи!